Въпреки над 60% разкриваемост на престъпленията в областта и то за последното 3 месечие, има още какво да се желае. Но както не казваме, винаги може още. Първо, повече работа срещу битовата престъпност. Има чувствително намаление, но искаме тази тенденция да продължи. Правят се специализирани полицейски операции. Вкарахме служителите от дирекция жандармерия в малките населени места. Според силовото ведомство, нечислеността на полицията в малките населени места е успешната формула за спиране на кражбите, а организацията. И в София има полицейски служители, но за съжаление престъпления се случват. Искам да знам във всяка една областна дирекция колко населени места има, дали имаме постоянно структурирано звено там и вече тези, които нямат никакво полицейско присъствие, начина по който се обезпечават. Това ще наблягам и това искам да ми се изясни. Дирекцията във Враца успешно работила и по пресичането на контрабандата. За последната година ченгетата пресякли стока, която щеше да ощети държавната хазна с над 4 милиона лева. Минусите. Имаме резерви по линия наркотици. Разбира се, всеки ден работим по акцизи, по горива, по нефтени продукти. Идеята е моето и на екипа, който сме, да по-големи резултати по тая линия. По отношение на КАТ, контролът на пътя ще бъде още по-строг. Има 4 служители, които са на обучение. Те ще бъдат назначени на длъжности младши автоконтролери. Налична техника, която се експлоатира. Структурите на дирекцията царял добър микроклимат. Въпреки това, заради вътрешен сигнал, в момента се води проверка срещу директора на областната дирекция заради злоупотреби със служебно положение. Проверката имаше образувана проверка. Може ли да ни кажете? Тя още не е приключила. Не е приключила. Да. А какъв е срока? Не виж, че беше до края на месеца, ако не се лъжи. Да, благодарим. Благодарим. И ние благодарим.